Здравейте, машинки! Здравейте! Продължаваме с нашата поредица чудестранни мистерии и загадки, която може да видите горе вдясно. И също така, ако сте пропуснали мистериите ни от България, също може да ги видите горе вдясно. А сега ще разнищим поредната мистерия, този път свързан с това как светът би се справил с зомби апокалипсис. Така че останете с нас до края на епизода, за да разберете всичко, което сме ви приготвили. Но преди да продължим, искаме да ви припомним, че ако ни дадете един палец на видеото и се абонирате за канала с камбанката, ще ни мотивирате да правим все по-хубави и хубави видеа. И само набързо да припомним, имаме код Funbusters за 10% отстъпка за книгата Изгряващи изобретения и иновации. Също така, като поръчате книгата, ще получите подарък – стикер от нас. Изминаха повече от 2 години, откакто Световната здравна организация обявиха COVID-19 за пандемия. И най-важното нещо беше, че бяхме напълно неподготвени за тази ситуация. Това поражда и някои доста страшни въпроси. Например, ако това не беше COVID-19, а някой редактиран патоген, който превръща живите хора в зомбита. С последните постижения в геномното редактиране е възможно биотерористите да проектират вируси, способни да променят нашето поведение, да разпространяват заболяване и в крайна сметка да ни убият. И има огромна вероятност да не може да се справим с това. Зомби апокалипсисът може да звучи доста пресилено и главно да се среща в игрите и филмите, но има и така нареченото зомбиране в природата. Може би най-известният е заразната болест бяс. Тя може да причини агресия, халюцинации и като цяло е с фатален край. Но разбира се, има и други. Наскоро открит вид оса, например, може да превърне определен вид паяк в зомби, снасяйки яйца на корема му. След това ларвите се прикрепят към паяка, хранейки се от него, докато безгръбначното животно напусне колонията и се подготви за собствената си смърт. Други примери за зомбиране в природата включват африканската сънна болест. Фаталното неврологично заболяване е създадено от паразити, пренасени от насекоми и гъбички, които променят поведението на мравките дърводелци преди да ги убият и да поникнат от главите им. Случаят е същият с играта The Last of Us, където реално хората стават жертви не на вирус, а на паразит. Миналата година двама химици получили Нобелова награда за разработването на вид протеин, генетични ножици, наречени CRISPR-Cas9. Интерес към този вид нова технология е много голям. Хем страх предизвиква, хем интерес. Той може да редактира човешкия геном с голяма прецизност. CRISPR вече се е доказал като полезен при лечение на генетични състояния, като съпровидно-клетъчна анемия, бета-таласемия и много други. Но също така може да се използва и за много по-тъмни цели, като биотероризъм. Технологията може да промени патогените по начин, който да ги направи по-преносими и смъртоносни. Общо взето може да направи от безвреден микроб до страшен вирус. Или примерно сегашния вирус, който върлува, да може да заразява много повече хора, животни и всякакви същества. В същото време да устоява на всякакви видове антибиотици. И тогава и ваксините няма да ни помогнат. А дали CRISPR-Cas9 може да се използва един вид да ни направи зомбита, всъщност остава една спекулация. Тъй като биотехнологиите започват да се развиват повече покрай COVID-19, така се увеличава и шансът от биотероризъм. Ако е възможно да се създаде такава болест, която да ни направи зомбита, със сигурност няма да дигне, както във филмите, мъртвите от гробовете им. Може би ще е инфекция, предавана чрез слюнка, с изключително висока степен на предаване и смъртност, която предизвиква възбуда, разрушително поведение и дори смърт. Такъв вирус би се разпространил бързо от човек на човек по подобен начин на Ебола и Марбург. В епичния филм за зомбита 28 дни по-късно, измисленият вирус на ярост всъщност е вдъхновен от тези два вируса. Като се имат предвид тези възможности, не е изненадващо, че бившият директор на Националното разузнаване на САЩ, Джеймс Клапър, нарече редактирането на гени оръжие за масово унищожение и разпространение. Много държави са наясно с тези рискове. През 2018 година правителството на Съединените щати пусна първата си стратегия за биологична отбрана, включваща множество правителствени агенции. Планът обхваща не само умишлени заплахи от биотерор, но и естествено възникващи огнища и инфекциозни заболявания, случайно изпуснати от лаборатория. И още по-интересното е, че САЩ изготвя дори план за справяне с зомби апокалипсис, наречен Конплан 8888. Стратегията Конплан 8888
реално ни показва как може да се справят незаразените с заразените. Документът е бил съставен още през 2011 година и не е секретен. Планът следва стратегия от 3 стъпки. Първо, да се запази такъв периметър, който да защити човешките животи. Второ, да се провеждат операции, които ще унищожат заплахата на зомбитата. И трето, да се подпомогнат гражданските власти да възстановят реда. От Пентагона реално казва, че не вярват в зомби апокалипсиса, но са направили тези планове, тъй като могат да помогнат и за други катастрофи. Към момента Конплан 8888 включва стратегии за защита от пълния спектър зомбита. Като започнем от зомбирани кокошки, да стигнем до нормални зомбита, които са разпръснати навсякъде в населени и ненаселени региони. А всъщност имаме ли шанс срещу такива генетично променени патогени? Международните правни конвенции за биологични и химични токсини строго забраняват на държавите да придобиват или съхраняват биологични оръжия. Все пак е вярно, че има и съмнения доколко те съответстват на новите подходи. Технологиите за редактиране на гени като CRISPR стават все по-лесни и по-достъпни. Това означава също, че измамни учени или организации могат да ги използват за биотероризъм. През юни 2021 година експертната комисия на Съюза за здравна организация публикува 2 доклада, представящи насоки за това как може да се управлява редактирането на човешкия геном. Проблемът е, че това все пак са само насоки, а Световната здравна организация няма как да следи всички страни. По този начин, отделните държави са задължени да прилагат тези препоръки по отношение на националното си законодателство. Друг проблем е, че насоките не разглеждат въпросите за безопасността и ефикасността. Скептиците ще се смеят, че това е поредната конспиративна теория, но нека не забравят, че много от тези теории са оказали истини. А дали някога сте се замислили какво ще стане със света, ако настъпи зомби апокалипсис? Нещо по-различно от филмите. Джеймс Мур от университета Лестър и неговите колеги са решили да изчислят колко време ще бъде необходимо на една подобна епидемия да унищожи цялото човечество или да намали човешката популация до такава степен, след която тя да изчезне от само себе си. Скоростта на развитие на зомби апокалипсиса зависи от 2 главни критерия. С каква вероятност и колко бързо ще върви процесът на зомбификация след контакта с зомби и продължителността на живота на такова същество. Мур и неговите колеги са избрали свой сценарий, взимайки за моделите най-страшната епидемия в историята на човечеството – чумната епидемия, през 14 век известна като черната смърт. При техният сценарий се наблюдава 90% заразяване, като след 20 дена зомбитата умират от жажда и глад. Общата численост на хората в днешно време наброява около 7,5 милиарда. Този модел на разпространение включва това, че всяка държава си има своите граници, както и че хората са разпределени по земята изключително неравномерно. Едно от правилата на този модел е било, че зомбитата не могат да преминат границите, ако не надхвърлят 10 000 на дадена територия. Тогава те са измирали като при локална епидемия. Изчисленията са показали, че даже един заразен човек в достатъчно гъсто населена местност е достатъчен, за да предизвика мащабна епидемия на 20-я ден, след неговото заразяване. Британските учени изчисляват, че след 100-ния ден на Земята ще има около 180 души и около 190 милиона зомбита. Има и няколко стратегии за справяне с зомби епидемията. Очевидна стратегия е заразените лица да се поставят под карантина, вероятно с надеждата за разработване на лекарство или ваксина. Въпреки че този метод може да бъде успешен, разработването на лечение е дълъг и труден процес. Освен това, поддържането на перфектна карантина е доста трудно и рисково. От личен опит видяхме как седят нещата с COVID. В случаите с много заразени, което е типично за зомби епидемия, дори едно заразено лице има риск да унищожи вида на приемника. Стратегията често се разглежда в истории за зомбита, в които тези, които са здрави, започват да се крият от тези, които са заразени. Обикновено се използва това, че броят на незаразените е по-малък от броя на заразените. Тази стратегия може да се разглежда като някаква имунизация, но успехът й зависи от способността да останат един с друг здравите хора. След като зомбита нарушат защитена зона, тогава имаме и разпространение в малка среда. При липса на възможност за лечение трябва да се унищожат всички зомбита. Но тук имаме и същият проблем, както с карантината. Този метод не само че изисква ефективно отстраняване на заразените, но там също трябва да има някакъв процес, така че да могат да се открият случаите с по-малко симптоми. Ако приемем, че лесно могат да се премахнат всички заболели, това ще бъде най-добрият вариант, но остават морални въпроси по отношение на тежките загуби на здравите хора.
Но пък истинските заболявания рядко имат толкова силен и мощен ефект, като тези, които се предават с 100% скорост. Проучване на фиктивни зомби пандемии предлага вълнуващ начин за обсъждане на инфекциозно предавани болести, профилактика и лечение. Така че следващия път, когато гледате филми относно зомбита и всякакви такива пандемии, поставете се на мястото на лекарите и това как те се опитват да се справят с тези болести. А сега си представете, че някой ден наистина се озовем в епицентъра на зомби епидемия. Трябва да бъдем подготвени, така че сега ще ви дадем някои съвети при евентуална такава епидемия. Дай Боже, никога да не се случва. Най-важното е да си осигурите провизии поне за 90 дни. Някои основни продукти като вода, консервирана храна, лекарства, оръжия и други жизненно важни неща. Ще трябват и някои други важни предмети за оцеляване, като батерии, фенерче, кибрид, запалка и прочие. Използвайте радио вместо любимият ви смартфон. Все пак той може да се окаже безполезен, ако клетъчната мрежа и интернет спрат да работят. Но също така не забравяйте, че повечето захранвани от батерии и радиостанции не могат да правят селфита. Научете се да боравите и с оръжие и подберете най-правилното. Трябва да се намери добър подслон, като някой бункер или някакъв склад, като цяло място с труден достъп. Да не забравяме обаче, че не винаги зомбитата са проблем. Може да се окаже проблем и дори някой друг оцелял като вас, който обаче е доста в случаят стресиран и може дори той да тръгне да ви напада. И разбира се, най-важното е да се опитаме да останем позитивни, доколкото можем. От много време насам тема на Холивуд е също така нареченият зомби апокалипсис. Появява се някакъв неизвестен вирус от нищото, който само за един месец унищожава целият свят. Дори и телевизионните сериали са превзети от тази идея, като най-популярният от тях отделя повече време на човешките взаимоотношения по време на този ад, а не толкова на това как зомбитата ни ядат. Това е така нареченият сериал Живите мъртви, който преди време гледах и беше уникален. Дори наскоро гледах един доста готин корейски сериал, който ви препоръчвам също да го изгледате. Реално за мен това беше корейският вариант на Живите мъртви. Не пропускайте също и супер успешният Заразно зло, заедно с серията видеоигри, както и продукции като Z Световна война, Шон от мъртвите, Зората на мъртвите и гейм супер хитове като The Last of Us и много други филми и сериали. В крайна сметка, след всичко, което ви разказахме, стигаме до два важни факта. Първо, биотероризмът съществува и то не от вчера. И второ, реално наистина американците се подготвят за зомби апокалипсис. Вие как бихте реагирали при евентуална такава епидемия? Дали според вас ще оцелеете? Къде бихте се скрили? Напишете ни по едно коментарче. Това беше от нас Машинки, надяваме се епизод да ви е харесал и отново да напомня, ако ви допада това, което правим, по един палец нагоре и абонирайте се за канала, тъй като изключително много ще ни мотивирате да продължаваме с мистериозните видеа, а и не само. Зомбитата са ми една от най-любимите теми, заедно с вампирите и от малък доста така ме беше шубето да гледам свързани филми с тях, тъй като си представях как светът един ден наистина ще попадне в тази ситуация, ще дойде някакъв вирус, който ще ни превърне всички в живите мъртви и дори съм имал най-различни сънища, като малък съм се страхувал доста. Дойде COVID-19 преди няколко години, но да кажем, че това не е нищо спрямо евентуални зомбита. Разбира се, ако имате идеи за някакви мистериозни видеа, знаете, че може да напишете по един коментар за тях. Опитваме се да направим всички, които ни казвате. Така че надяваме се отново да ви е харесал епизода и до нови срещи!